Ахой, приятели, аз съм Джедри и добре дошли в ВОК! Това не е коледната алха, между другото исках да ви я покажа. Коледната ни алха я направихме на стрим, както знаете в YouTube. И това са някакви подаръци тук. Не знам за кой са и за къде са. Това е моя малък Елф. Чакай, че много въртя. Кво ста, Елф? Нищо, Елф. Елф. Ами, ще съберем багажа и ще отпътуваме за България, Елф. И сега Галка, чао. Понеже... Чао, Елф. Чакай, не съм стръгнал още, Елф. Вижте, гонима преди да съм стръгнал Елфа. Много лош Елф. И сега с батка ви Галка. Батка ви Галка, нали? И сега с чака визитка. Ще съберем багажа. И с малко ще отивам на летището и шпак. И София. Да. Днеска съм сряда. 7 декември. 7 бе. Вчера беше 6 годен. Не. Че не, а 7 днеска. Не обръкай хората, седми. На събота. В събота, на 10-ти, да знаете, ще седим много от вас, така че този атрибут ще е там, ще снимаме влогчета, мочета и докато съм в България, най-вероятно основният ми контент ще е влогове, но ще се пробвам поне през ден да има гейминг епизод, така че да не стане 2 седмици да няма нищо от мене. Защо не направиш влогма? Влогма? Влогма. Влогма. Всеки ден Коледа да има видео. Ще се опитам, но ще е много, много трудно. Пишете в коментар дали има влог, дали искате влогма всеки ден, докато съм в България, всеки... Що ми дай тази идея, защо? Всеки един ден, докато съм в България, да пускам по един влог, било то 10 минути, било то 20 минути, било то 3 часов влог. Това стрим ли? Ами, стрима, да. И... Да, много готина алхата, нали хора? Вашата алха, каква е? Пратите ми снимка във Facebook. Опа, така лева снимка във Facebook. Карай, пратите ми снимка във Facebook, да ги разгледам, ако искам. Направиш капулат. Трудна работа, ще го замислим. Може и да направя колаж в следващите няколко влога, където ще има трррррр телхи. Нещо такова не знам, стига да има време. Ми добре, аз ще се събирам багажа, защото в момента е колко са 12. А полета ми е в 2 и след малко трябва да тръгвам към летището, така че имам около половин час да събирам багажа и да се разкарам от тук. А за вас ще се видим навън. Вънка е малко сиво, надявам се да не завали. Не знам какво се вижда, това сте го виждат сигурно, но да. Ай, Галке, ще се видим с теб. Кога ще се видим? Зависи дали ще си в България. От кога да зависи? Да ми кажеш, ако те отивай си, не ни трябваш на работа. Айде да нови не я да върна в България, защото малко да спочини, това е сака ми. И да, хора! И хора, вече съм в София. Трябва да разкажа една история, много интересна от летището, но ще е по-късно в този влог, понеже сега има по-интересни неща. За малко няма ще се прибера общо взето, но няма както и да. Какво става? Явам на свет. Какво ти е интересно? Аз ли бе? Какво да казвам? Иди, седни. Седни. Няма отсели. Кома, лапа дай ли? Да. Ами, много трудно. Дай лапата. Двечки. А другата лапа? Моето го учих и другата лапа. Другата лапа? Там? Там. Другата лапа. Другата лапа. И двете. Да, ще бъдете малко. Супер готиния път. Какво иска да ги близиш? Да ги близиш? Да ги близиш? Шко, стяло. Но е куче човек. Друга може ли да прави? Кому я прави? Стой. Стой. Я ще въздуха фаща ли? Не. Втори опит. Върти се. Ай, върти. Аре, на камера. Не щеш на камера. Айде. Тука. Хап, ко? Давай ли хай-файв? Хай-файв. Хап. Няма, свърчи манджата. Сидиш на треска. Хай-файв, хай-файв. Ай, хора. Вече на другата сутрин. Много... Откъм от момче. Моя куче, не знам. Моя куче. Ей, искате да разкажа историята за това какво се случи вчера в електричното.
Батка. Тям аз чекирам събагажа същата карта. И всичко точно, да дам събагажа. Тръгвам отивам да си таком там, де ти проверят багажа, да се качам вече на самолета. Давам си документи, работи, славам всичко там в тези конвейнерите, дето се минават. Събирам си нещата, правя 5 крачки. Сещам, че лична ми карта я няма. Такъв, търся я от 10 минути, няма лична карта, бе, няма, липсва. И моя намеря, викам някъде е спаднала, ама стават 15 минути до самолета да тръгне. Отивам към бордгейта, там нали има от немитничари ми, от такива дете за бордова полиция, дете ти проверяват документите и викам, аз имам паспорт, бе, и си давам паспорта. И какво става? Казва се, че паспорта ми е изтекал. Направо не мога да взема решение там, този бордовател полиция му обяснявам какво става. Добре, викай, пускам те. Пускам, защото нали съм българин, да се приберем за България, пускам. И отивам вече на вратата, където е на Wizz Air. Викам, щом тук бордовата полиция ма пусна, едва ли ще има какъвто и да е проблем, скачам самолета. И какво става, давам си, нали, бордовата карта, вече съм се чекнал пред това чек с личната си карта, вече обаче нямам лична карта, някъде изпаднала. И давам и паспорта и изтекал паспорт, нали? И вика, ами не мога да пусна на самолета. И аз, ко? Как да я пусна самолета? Ви луди ли сте, аз трябва да се прибера, имам нещо много важно, имам среща, имам книга, имам една серия лудници, няма как да я пропусна. И те им се обаждат там на шефа си, шефа не напуска, не мой. Ето викам, съжалявам, не мой. И аз какво, направо сте не мога за решение. И там, защото те бяха две такива дете проекта, месец на другата същата работа, почвам да и се моля някой, викам, да, всичко възможно тук, давам някакви, шофьорска книжка си извадих. Той е червения пасажир, викам, документи, аз съм, нали, направих се чеки надолу с личната карта, трябва да се кача, аз смисъл. Взеха ми търсят багажа да го свалят самолета, не ме пуска да няма пуснат 10 тя. Сега съм моля, викам, добре, обедете се пак, не може ли ще направи, супер важно е някакво. И някакво супер... Супер странно, какво е кучен си, кажи на моето момиче. Някакво супер странно стоя там. Като някакъв, съм си пръснал всички неща, си търся личната карта в това. Не иска да му пускат, не иска да му пускат и това е. Казват, няма да пуснем. И... Добре, обадят се пак, обясняйте, аз съм българин, връщам се в България за 2 седмици. Ще изваря нова лична карта там, навръщам и ще си имам лична карта. Ето ми го документа, паспорта, червен паспорт е стекал, с 3 месеца, юли месец е стекал. Аз защо не знаех, че е стекал, защото ми го ползвам, а стои винаги в чантата ми. Като бакъп план и спокойния дидоди. Къде е спаднала, това не знам. И една хора накрая тъс дойде, нали аз стана нея и тя се обади там, говорих на датски сигурно 5 минути с супервайзъра си, аз не знам какво. Идва от мене и вика, окей, you can go on the plane. И вика, в България обаче като се питат, ще кажеш, че си загубил лична карта в самолета някъде. И аз казвам, а те да ме пуснат в България някъде. И тук се замисля в България, нали, на това. И отивам на това и викам, батка, викам той, аз гледам, той беше супер, всички ти гишета имаш и нали, хора, викам, че аз си избера най-добре, най-лъчезарно изглеждащия мътничар, нали, да си нямам проблеми, гледам някакви нацупени лелки имаш там, и гледам, че чак на мън съм застъпен, си, ама смиха на един такъв, че чак на 50 години, викам, ето ще чета работа с него, като му обясня, стоях там, чаках, дойде ма врата, тя викам, един проблем с това. Някъде си сгубил лична карта и имам паспорт, нали, и ми е изтекал обаче. И си давам си документи там от паспорта. И викаме ми, и шофьорска книжка, тя не е изтекла, така да се легитимирам с нея, нали, да я покажа. И той вика, шофьорската книжка на кат, точно 30 секунди, кай, влизай. И да не си губиш другия път лична карта. Аз знаех, че магар нещо няма да правя това. Значи бях на косъм, защото една от тези стюардеси вика, не, няма така, че не мога да пустя на самолета. Викам, как няма да пустя на самолета? Вие луди ли сте? Направо, с шашнах се. Аз нямаше мога да дойда нит на 10-ти на срещата или нищо. Няма други самолети най-вероятно или 1000 лева ще да фръкнат. Пасава, не трябваше да взема лудница. Добре хора, това ще за този влог. Надявам се ви било интересно, не знам колко често ще мога да пускам влогове, но ако мога, ще ви пускам. На 10 декември, зала 4 на НДК, премиерата на книгата, който не си е взял книга, там ще има книги. Може да си вземете за подпочета и снимки. Ай хора, надявам се ви било интересна тази история. На мен изобщо не ми беше интересно. Ще да има влогове от летището, нямаше влог от летището, защото нямаше време. Но, това такова. Аходи до следващия влог.